Малко късно включване днес, обаче искам да ви разкажа за свободата. Искам да ви разкажа за това какво е привързаността. Как свободата е свързана с привързаността. И как тялото ни учи да бъдеме по-свободни. Точно за това ни е даден съня колкото и странно да звучи, в съня ние реално погледнато медитираме неосъзнато. А медитацията всъщност е осъзнат сън. Точно за това нямаме контрол върху съня, за да може тялото ни да релаксира. Тоест ние да нямаме контрол върху него. Това е единственото, което всъщност не може да направим е да Контролираме тялото си по време на сън. Ние се опитваме многократно да го правим, защото не оставяме а, мислите да напуснат тялото. Те непрекъснато са в нашата глава и така създават проблеми на тялото. Ето за това това, което е дадено на човека, неговия сън е да, да се откъсне от тялото. Тоест, да имаме несъзнателно присъствие, да нямаме контрол, да нямаме достъп до нашето тяло. Защо е важно това нещо? За да може да дадеме свобода, да се научим на това, да не сме привързани към материята. Защото когато сме привързани към материята, ние не признаваме дуалистични свят, в който живеем. Ние не признаваме божествения свят. И точно тук е хубавото, да разберем, че на тялото му трябва 6 часа почивка. И да нямаме контрол. Ако се научиме да отпускаме контрола в нашия живот, ако се научиме да нямаме тази привързаност, тогава ще се научим и да спиме много по-добре. Сънят ни ще бъде пълноценен. Контролът е нещото, което ни държи да нямаме добър сън. Привързаността към тялото. Привързаността към материята. Научиме ли се? Това е разковничето. Това нещо, след това ще го приложиме, тази свобода да дадем на нашето тяло. След това ще я научиме и ще я прилагаме към нашите партньори, към нашите любими, към нашите деца. И така ще ги научиме те да бъдат свободни, което е изконно право на всеки един човек. Да, хубаво е да се съобразяваме, но всеки един да бъде свободен. Това беше нещото, което исках да ви кажа за свободата, за привързаността за тялото и как може, разбира се, да подобриме съня си. Чао и до нови срещи!